Гателички сме. Почти свършвам. Говориш така от 10 минути. Още малко. Ущипаме. Свърших. Готово. Изпотих се. Съблича роклята. Не! Таня, това е Жорж. Той е кур. Мухи, моля те. Куриер. Аз съм куриер. Не искам да знам, не искам. Не. От сватбата на пра баба ми е. Роклята не, модела само. Всички жени от рода, когато се женят, по традиция са с тази рокля. Искам да кажа с модела. Не с роклята. Тя, леле ми, е млада. Не, някоя си стара лелка. На 29. Въпреки, че и казва, че е стара мума. Но ето, тя се жени, т.е. омъжва се. Взех два маутинбайка. Да се разходим по Витоша. Ако искаш. Не мога да карам колело. Аз ще те науча. Митко, може ли да те помоля нещо? За теб всичко. Много си хубава. Нещо особено. Ежедневно облекло. Ето пък малко свежо, аз мисля все пак. Ти как? А? Не ми ли отива? Аз да. В смисъл не. Не заради дрехите, защото те не са най... Не са най-важното. Така е. Много си прав. Какво е това? Това е моята изненада. Ето, така ще те държиш. Ето да. Това с спирачките. Mm-hmm. Ето е другата спирачка за задната гума. Да. И през цялото време трябва да въртиш, да. Да въртиш педалите. Да. Да. Ето така. Върти. Готова ли си? Да. Добре. Внимание! Насрещния вятър се е усилва! Клоните на дърветата силно се разлюляват, но ти ловко ги отбягваш! Точно така! Задава се буря! Трещят грамотевици! Много добре! Продължавай да въртиш педалите! Много добре! Върти е така, много добре! Но това не е всичко! Защото най-неочаквано слънцето пробива облаците и изведнъж ти светва в очите! Точно така, ти премръжваш погледа! Върти точно така, не забравяй да въртиш! Върти, продължавай! Точно така! Внимавай! Локва от ясно, точно така! Внимавай! Колона от малки па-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